Здравейте! Хора, днес ще ви покажа как да произведете египетски бог за един ход. Аз имам трите, но съм избрал за целта обелиск на чителя. И сега започвам. Трябва египетския бог, разбира се, Валкириум, бета, гама и алфа, за да можете да го произведете. Първо, трябва да имате тези. За да можете да произведете египетския бог, трябва да имате тези 4 карти в ръката. Първо, жертвате бета, гама и алфа, за да произведете Валкирион. Специално. После активирате ефекта на Валкирион. Раздробявате го на бета, алфа и гама и това пак се брои за специално призвание. Жертвате ги и призвавате обелиск мъчителя за един ход. Можете да видите и моя предишен клип. Аз вече ще започна да снимам повече клипове на Yu-Gi-Oh, защото това е моята любима игра. Да, това беше. Другия клип, можете да видите другия клип, където аз показвам моето тесте. И това беше от мен. Запомнете, тези три чудовища са непобедими. Чао. Чао. Чао ви. Пишете коментарите дали ви е харесало или не. Ако може да ми кажете някой друг начин, който да използвам за призвание на египетски бог, ще е хубаво. Чао ви.